Сънят на врабеца. Заспал сивият врабец в гнездото си сред посърналата шума на дърветата и сънувал чуден сън. Пролетна градина с високи дървета, посипани с бял цвят. По дърветата имало дивни птици. Пъстри, с жълта перушина, с червени клюнчета, с сини шийки, златни главици и очи бистри като кристали. Насън въздъхнал сиромашкият врабец. Колко несправедливост има на този свят. Уния птички ходят в дивна преняна, а аз съм в сива перушина. Искам и аз да се перча като онези шарени птички. Но докато казвал тези думи, една невидима ръка отсветила и него. Полетял към кладенеца, кацнал на едно клонче и видял отражението си във водата. Сърцето му трепнало от радост, че и той е писан и пъстър като другите птички в градината. Но преди да се нарадва, ето че над главата му надвиснала страшна беда. Една змия го причаквала, за да го налапа. Изтръпнал от страх врабеца, хвръкнал нагоре и кацнал на най-високото клонче. Докато се опомни, появила се и друга напаст. Писък изпълнил хубавата градина. Птичките се пръснали на всички страни. Врабецът се озърнал и видял, отдолу стояло момче с лък и се прицелвало да стреля. Майчице, изписукало то. Защо са ми тези шарени одежди? Всеки враг ме вижда отдалеч. Защо ми трябваше да се перча? Ако сидях със сивото кожухче, никой нямаше да ме забележи в шумака. Вдигнал се да отлети и се събудил. Като видял, че всичко е било само сън, усмихнал се, махнал с криле и отишъл да се изкъпе. Кацнал на един клон да се изсуши и зачуроликал весело.